Следващата екскурзия, писна ми вече от екскурзии, започва на 4 август с Индонезия. Да, но този кадър е все още в Истанбул, в цистерните на Константин. Константин през 330-та година, превръщайки Константинопол в столица на Византия и Източна Римска империя, именно този град избира, поради добрата си стратегическа положение и мощ. Цистерните са били мястото, от което гражданите на Константинопол са черпали вода. Две такива има в центъра на Истанбул. В това водохранилище водата е идвала по дълги аквадукти от планината. Има малко вода запазена. Колко хубаво е тук, колко лошо е у нас. И у нас такой не бъйва. Една от най-великите сгради на Древна Европа. Следва синята джиния. Оля, ти що не снимаш, бе? А? Не, ти защо не снимаш? Кадър ден по-късно от Сингапур, от катедралата Сен Андрю, строена 1837 година, типичен англикански колониален стил. 15 минути по-късно сме на втория обект в Сингапур. Това е най-старата църква тук, 1835 година, арменската църква. Това е Риверфронт. Като пристигнахме в Джакарта, първото нещо беше да се настаним в един мизерен хостел. Жега, влага, комар. Ще оставим багажа и ще обикаляме. Мизерно хостелче в малка уличка. Елита на българската нация. Северната част на Джакарта, близо до морето, е тази старата част на града с колониални сгради, наречена Кота. Следващите няколко кадъра ще бъдат от стария град. Какво се чуеш от музея с тия карти? Музея на всякакви фигури и кукли. Старата част на Джакарта, ново кадър, стария площад с най-старото кметство, останало от датското колониално строителство. Това е голяма мръсотия, но са интересни колониалните фасади. Тази сграда от червените туфли е живял губерньора. Кой знае какво? Те се виждат гемиите, ето почва вече морето. Мръсотията, складове от колониалното минало. Португалска мисионерска църква, най-старата в Индонезия, от 1695 година. Строена някога за португалските роби. Часовники, над него старина нова. Центъра на Джакарта, новата част, е строен този монумент национал. Висок 137 метра, строен е от 62 до 74-та година чак. На върха с 37 кг злато. А това е кадъра в парк. Кадър в парка. Подават нещо. Отзад новата част на Джакарта. Снимаеш такова лоби, бе. Чу, снимаеш. Кадър в парк. Още кадър в парк. Централа Чокча, Йогакарта. На другата сутрин. Изцял площад пълни със звездници.
може да прочетем вестник. Това е магнитка. Okay, да. Необичайна е, трябва да видим трапоса. Главният проблем. Церемония. Самия борец там зад тази стена. Днеска е затворен поради празника. Борец живее сегашния султан, който е и губерньор на Чорлокарта. Преди много години султан е използвал това място за правосъдна палата. Тук е стоял в средата. Ама той казва, че е като в Рим. Срязал ги е на парчета. Петел Боец. Ще идем до другия дворец. Садната част на палата. Идваме до следващия обект. Другия дворец. Таман Сари. Сега в руини. Разрушен е от земетресение 1867. Огромни стени, 2 метра дебели. Държат голям план. Просто се ми е по-късно. Било е занимаремо някога. Всеки е писал по-късно памет. Сега е... се реставрира част. Влеземе в тумела да видим какво има. Няма никаква милост. Портите на султанския басейн. Да влезем. Султанския басейн. Още един изглед. Beautiful gate. Вътрешния двор на двореца Кратон. Само той е отворен за посетители. За щастие самия дворец не е празнично затворен. Казват било това султанските каляски. 67-69. Същия ден след обед. Днес сме 8 август. Влизаме в Прамбанан, който е главен хинду център, бил на Ява. Строен 9 век, 50 години след Боробудур. Да видим и самите храмове. Ето как изглежда това. Когато през 9 век Ява е превърната от хинду, изцяло в хинду династия, била е будистка, е построен Прамбанан, за да бъде възпоменато това събитие. Предполага, че трябва да видим. Храмов комплекс на Шива. ЮНЕСКО през 1991. Ова че строен. 1100 години хора. Всички ги обличат кърпи за респект. Повете, а в личен аспект колонада. Какво снимаш па тази забулената? Главния храм на Шива. Набухали тако. Трябва от другия край да отидем, за да ги осветим от слънце. Е от тия стълби.
да се кача горе в дупката. Да видим какво е. Кой знае дали какво ще намериме сега? Няма нищо. Някой се беше изсрал и аз го намерих. Обектът доста е потънал в руини. Не. Централният главен е Камбаван Шива, висок 47 метра. Най-красивия освен това. Много интересни дървоизми, основата на храма, например. Малка ниша с лъв в средата, отстрани дърветата на рая. Пълно е с такива ниши и медальони, основата на храма. Южно има още един храм, този на Брахма, в околовръст. А северно е близакът на Брахма, там този на Вишну, 33 метра, мязът на Кама Сутра мотиви. Има нещо такова. Ще лъва ясна и дървото ми. Какви са тия животинки в основата? Оля се снима за Фейсбук. В основата на дървото са птици с човешка образ. За покетка на храма. Храма е това превъплъщение на Шива, радясъл човек, божествен учител. А да одим към другата клетка. Много добре се видя. Слънцето се показа и се видя храма. Западната клетка е затворена, лявата клетка. През решетките се вижда статуя на Ганеш, сина на Шива. А северно от нас се вижда храма на Вишну. Дурга, статуята е в северния параклис. Дурга е била придружителката или гаджето на Шива. Се вижда основата на северния храм. Този на Вишну. Много неговата основа. Същите лъвчета и същите райски дървета. Ето сега на следобедна светлина се вижда с пълната си красота трите храма. Брахма, Шива и близнака на Брахма Вишну. Някога всички тия купчини камъни, всяко е било хамче. Общо 244. Такива са направил комплекс. Извън комплекса на Шива, но все още в двора на Трамбаван, най-северната му част, са тези, той е храмов комплекс, наречен Канди и Сево. Местото беше забранено за достъп. Влязахме нелегално. За този билет трябва задължително да го видим това. На следващия ден, 9 август, започваме деня с храма Мандут на 3 км от Боробудур. Също будистки храм. Строен много отдавна, 850 година. При повече от 1000 години. Двора на храма. Рампа обикаляме храма първо в основата му, сега го обикаляме по рампата на първия етаж. Има някакви неща изрезки от това време. Това е. Да има някакво много тъпо дърво. Това дърво у нас тъпо е недълно. И накрая да видим какво има вътре в самия храм. Огромна буда. Не пробвам.
е нещо уникално, се счита за Индонезия. Храма е форма на пирамида. А това е и съвременния манастир, прилежащ към древния храм. Много красиво място. Нещо като алтаря на манастир. Им завиди на тия монаси. Си живеят в абсолютно спокойствие, варовски вили. Храма Павон, около 1 км от големия, е подобен, но много по-малък. Пак старинен храм с резби. И най-накрая стигаме до истината. Е, заради това сме в Индонезия. Храма Боробудур. Тук е пълно с туристи от цялата страна. Чудесен вюпойнт. Излизат към ступата, направена от 2 милиона камъка. През 850-та година. В няколко окръжности. Обикалящи и обхващащи един хълм. Основата ѝ е 118 метра радиус. От западната страна на ступата. Огромна, огромна. Ето тя е многоетажна, 7-8 етажна е. В момента обикаляме в основата. Ако обиколим основата и всички етажи, пълният пилигримаж се получава около 5 км. Боробудур. Уникал, уникал. Това е реално толкова много камък, след едно пирамида се прави. Хеопсовата пирамида от 2500 камък. Та от 2000. Де, всичко това е дошло да види Боробудур. Страшни тълпи са. А и нали е и празник Ептен. Цяла Индонезия се стегля. Ще обикаляме ступата на следващото ниво. Снимат се с безглавената стопа. Валю Чевоглобът сега нарушава етиката на руините, върви в забранен коридор. Аби има си късмет. В предишния кадър Валю както ходеше и падна от руините 3 метра по-вниско село. Се пръсна си пръста, ама няма нищо бедева. Здраво и кучето, здраво. Ръцето, ръцето ми спаси. Ти оплъши ли си? Още то целият първия коридор. Първият етаж на ступата е пълен с резби. Стари графики, отразяващи живота преди 1000 години. Наява. Опратия, мазьори. И качили са дощина по клон пред учителя. Това е краля. Животното с маймунката. Слон на моят приятел. Бой и със слон. Много се красиви просто. Побиват на дома. Много. Крайските дървета. Много страшно много скупни. Това е схемата. Около 120 метра е дългата страна. Висок е 35 метра. На тераса на 9 нива, главната стопана отгоре. Тераси 6-те долни са правоъгълни и най-високите 3 са кръгли. Основата до върхната ступа има 4 главни изхода от 4-те основни посоки изток, север, запад, юг и 4 стълбища до най-високото, до ступата в центъра. Има релефни панела, основната окръжност има около 1460. Слушайте, храма е построен на 5 фази. От 780 до 830.
Вече леко към залез. Залез малко облаци. Последен кадър към Бул. На другия ден, 10 август, се качваме на високо. От Маланг, където пътувахме с нощния влак. Оставихме част от багажа и тръгнахме към вулкана Бромо. Сега сме близо до кратера, в това последното селище. До тук, до селище Тонгадас, има асфалтирано плочков път, който е достъпен за моторчета. До тук е около 40 км от долу. Его и най-високия върх на Ява, вулкана Семеро. 3600 метра е високо, утре ще го качваме точно него. Няза на Непал. И дойде момента, в който стигнахме кратера Бромо. От тук е вюпойнт. Ето се качих на тая вишка. Там оставихме моторчетата. От вюпойнта много добре се вижда целият кратер. Диаметърът му е около 10 км. Самия вулкан Бромо е от другата му страна. Той е вторичен конус вътре в големия кратер. От тук с моторчета се минава през долината. И конуса на нашия връх се вижда. Както казах, най-високия връх около 3600. В същото време, тук където сме, долния кратер е на височина около 2300. Ние сме около 2300, долу е 2000. Тръгваме на другата сутрин. 11 август. Тръгваме за изкачване на вулкана. Спим на 2300. Сега в момента сме след 3 км по-късно на Ланденган Добро. Тръгнахме от Рано Пани. Още 3 до Ваториджек и още 4,5 до Рано Камбово, основата на конус. Изкачването ми ще да е от 7 до 10 часа. Има още доста туристи по пътеката. Повечето от тях са с големи раници, с биваки, качват Семеро за 2 дни. След час и половина бързо ловене сме до никъде, още същата джунгла. Почти на същата височина, даже не може да го доближиме. Конуса. Ако ти бавно да вървите, се го взели. Да, бе, не може, знам, че не може, ама... И още 7 дни. Искаш ни се майката върха много далечи. Е, това е езерото, където се прави един от лагерите. Втория ден се идва до тук, след върха. С нощта се качва върха и се слиза до този лагер. Вижте, нещо не им се ходи. Долу при езерото, пълно с палатки. Основно индонезийци лагеруват. Това е първия лагер тук. Лагер 1 на около височина 2400. В кадър е голямото и основно езеро по пътя, Рано Камбово, на височина 2400. До тук разстоянието от края на пътя е 10 км. Изминава се за около 2 часа и половина, 3. Тук много от изкачващите върха правят своя първи лагер. Тук нагоре има още около 3-4 часа до горния втори лагер, който очаквам да е на около 3000 метра. 5 минути по-нататък, ето как изглежда пътя нагоре. Ужас, конуса никакъв го нема. На височина 2600. Още час по-късно. Още не сме стигнали базов лагер, втори лагер. Към 10:30 е. Най-после вулкана се предказа в цял ръст. Около 11 без нещо достигам последния лагер. Поляната, наречена Кали Мати. Тук има и заслонче. На височина 2700. В основата на вулкана. От тук нагоре 3-4 часа. Последните вече слизат от вулкана. Изпаднали германци. Нагоре вече чистия конус. На 600 метра съм под гърлото. Вулкана току-що изхвърли някакъв газ. По-надолу ми казаха рейнджерите, че
след 9 часа изхвърля вятърът и носи отровни газове. Поемеш ли ги, ще мреш. Ето доказателство. Плочи, няколко такива, на много умрели. Отровили са се. Тук гората свършва. Нагоре всичко е изпепелено от изригванията. Височина 300. От тук нагоре пътеката е само в пепел и малко екскурзията се превръща в кошмар. Одиш, одиш, една напред, две назад. Его, фърли, фърли пушека. Съм около 300 метра под върха. Значи това става на всеки половин час. Избива газ от кратера. Мамо ти е бал. Е, сега се изчисти. След малко сигурно ще фърли пак. Ме е фанала, ме мъчи една кашлица вече трети ден. Вече еги. Разбити и изпепелени. Склоната на конуса. Долу е базови лагер. А пък там в далечината е кратера Бромо. Айде, останаха ми 100 метра до върха. Тук съм на 600. Какво да я снимам тази гора? Тя е едно и също. През цялото време много мъчително се ходи. Пак излезе пушека. Тук съм на не повече от 10 минути сме под знамето. Ето тук е най-високото кратера. Казва, че пушека е отровен. Така че има три варианта. Започна да смърди неприятно на сяра. Е някакви тежки газове. Но от тук до върха ми остава точно 50 метра до знамето. И надо идти. Върха или смърт. Значи ако не ги гледаме тия кадри, сами сме се събрали, сте се събрали и без да гледате тия кадри, означава, че е там някъде ми е трупа около знамето. Обаче ако ги гледаме следващите няколко кадри и слизането, означава, че не са били толкова тромни газовки. Ето 15 метра до знамето. На сега пушека затихна малко, да бързам. Ето 5 метра. Его и знамето. Ще отида до тия камъни, са малко по-високо, да видим кратера. Его под мен знамето. Има някакво върхно плато, не се вижда кратера. Пушека е слаба. Мало това червеното знаме, че ще види. Его, на върха съм. Въобще, изкачването на Семеро очаквах, че ще бъде по-благодат. Не е от най-приятните екскурзии. Чува се бушуването на кратера. Ето е някъде там, зад това ръбче в облаците, доста по-ниско от върха. Чуваш ли? Това е излизане на газове. Ще бягам, докато засмърдяло е тен. Слизам надолу, което за сега май ми мирише, че ще гледаме тия кадри, е така както сме се събрали компанията пред телевизора. Така бързо бягаме. Надолу по Сипера ще бъде за нула време, нали, до лагера. Че съм вече без вода. Климата е доста сух. Той е екваториален въздух, слънцето е много силно и те изпива. Сипера го спуснах точно за 15 минути и съм отново на границата на гората. И тук надолу пътеката също е стръмна. Още половин час стига до поляните. И още половин час по-късно, малко над базовия лагер, някакви са си направили палатки. И още половин час по-късно, кадър е вече от базовия лагер. Тук е пълно с народ, новодошли. Да качват до вечера, ще качват върха. Нормално около 2 часа тръгват всички. Нагоре и около 6 стигат върха. Около 3 нещо е. Часа последен кадър на вулкана и ще бягам през гората, че ми откраднаха федерчето. И трябва да стигна по светло. Да, още един кадър ще има, как няма да имате. Поне какво се дигна от върха. Избухнало яко.
на другата сутрин, 12 август. Така изглежда селището, от което тръгнахме за вулкана Семеро на 2200 метра височина. Добри на едно езеро. От края до вече на взех една джипка, че ми се беше разказвала изличка. По кренините на града това свещено място се казва Санди Бадут, хинду храм от 8 век. Много интересно място. Вляза да видя какво ще намеря. Алтаря. Не знам какво е всичко това. Не се личи си, че е реставрирано. Ето старото е как изглежда много. На следващия ден, 13 август, кацахме в Ломбок и наехме частна кола за около 30 долара да ни закара в северната част на острова. Там ще изкачваме най-високия вулкан на острова. Групата е силно амбицирана за това изкачване до умопомрачение. Всички са в добро здраве и очакват изкачването с нетърпение. Маймуна, маймуна! Джунглата е яка, вярно. Имам чувство, че има тигри. Голяма жега. Тук долу, покрай морето. Морето. Величината се вижда вече. И вулкана. Втория по височина вулкан на Индонезия, след този на Суматра, високи 3700 инкусов. Пристигнахме в Сенаро. Това село е изходен пункт за изкачване на вулкана от север на височина около 500 метра. В кратер изпуска е злободастно. Има минерален кизъм също. Виждането към вулкана поема агенция. Същия следовет ни настаниха в тая приказна градина. Да починем утре в 7 сутринта е тръгването в 3-дневен трек. Другата сутрин, 14 август, пътуваме през тесен път, през джунглата, подход към планината за начало на трека. От 900 метра на морска височина. От тук тръгва трека за планината, всички приготовления и пермити. 9:30, групата ни от 6 човека. Двама холандци, двама испанци и ние двама българи. Тръгваме нагоре за изкачването на вулкана. Ето до този ръб трябва да стигнем днеска. А главният връх, конуса е горе в облаците. Много красиви ниви, фантастично място. Кадри по пътя. Носачите. Носът на пръчка през рамо. Излязахме от гората. Пресъхнал водопад. Днешният преход около 8 часа. Стига се до онова седло. Общо върха. Утре се кача върха и общо трекинга е 3 дни. Първа почивка. След 2 часа ходене. В средата на поляните. След 2-3 часа ходене сядаме за обяд. Трети ден се съм.
Около 1800 метра. Местните се почиват так неща. Слизаме на това място за почивки. През тази изгоряла гора. Вижте само колко народ отиваме на тая екскурзия до вулкана. Hello! Мъглата опитва се да превалява. На върха на хълма малко се отлагира. Събрава баялова. Ще чакаме нашите носачи да дойдат. Ето го и лагера. Височина около 2700. Още нагоре лъвът там, да. Ами къде чак палатки са опитали да направят. И пълно с народ. Целият ръб е обсипан. Почва на около 500 метра надолу. Целият ръб е отрупан с палатки. Това е действително много малумен. Тиката. Избра е това място. Тук ще опънем нашата. Накрая построихме целият лагер. Дойдоха всичките 4 носача. Готват за нас. Нагоре се позачисти и се вижда към вулкана горе-долу пътя. Само върха е в облаци. Тук се сгодиха всички. Коя да не са ни направили носачите. Това са последните лъчи за гърба ни. Ясно, че ни се разказа игричката в тия сипеи и за нещастие на върха е мъгла. Много хора са се притили тук, на тая точка, 50 метра под върха. Его там върха, за да поизчака да се види нещо. Кости гледка. Пълна хуйня. Чак сега, като слязах 20 минути по-надолу, се отвори някаква гледка. Езерото, кратера и ръба на кратера. Огромен по размер. Много интересно. А долу има един вторичен кратер, който леко пуши. Е там на полуострова. Слънцето го огря. Се откри перфектна панорама към езерото и целия кратер. Thank you.
езерото. След 2 часа ще сме там долу до водата. Кратер на езеро. Места пътеката е бая стърмичка. Едно ни палатки трябва да стигнем до езерото. Това е минерално езеро. Фивка сред природата. Готва ти. Готва ти ми обява. Това е десерт. Какво ли е това? Манджичка някаква вария с конго. Слязахме до тук 2 часа. Доста интересен кратера. Вижда се тук добре, че кратерния ръд е разцепен. Кратерното езеро съответно е уточно. Слиза надолу към морето реката. Тук продължава. Кратерния ръб до най-високия връх, де бяхме. Слизаме на езерото. Кратерното езеро, виж какъв хубав плаж има там. Плаж, рибари. Ето се оттича езерото. Мазми само. И тук е много хубаво, бе. Аз ще си остана тук. Завинаги. Виж как се кефат местни. Да бе, рибари бе. Ей, тук огънче подготвят за риба. Ей го, един ни е изпържил риба там. Пържи риба. А ние трябва след обед да мазохираме долани ръб, там да се качим. Ужас направо. Освен кратеното езеро, тук има едно феноменално природно явление, вътрешен кратер. Последното му избухване е 1995-та. Иначе кратер е образуван преди доста повече време. Вулканичната туфа се е стичала в езерото и образувала нещо като полуостров. Тук спираме за обяд. Качихме се в другата страна на кратерния ръб. Вижда се в пълен мащаб езерото. 650 метра под нас. В единия край на езерото се разбира колко е била могъща природата от това вторично изригване. Ето на този вътрешния кратер. Пуснал вулканична туфа, езици до самата вода. И тук от другата страна на кратерния ръб също има лагер. Ще слезем по-надолу да спим. Без това времето се скапва. Горски лагер. На височината е 1000 метра. Пуснахме 1 час на лагер. И 15 минути по-надолу от този лагер установихме нашия. Буквално на пътеката. На 1800 метра сме, ниско сме и е топло. Готват ни чудесно. Огънче. Носачите ще спят тук. Супер, това пише. Спът на стъпо кетяло. Това само запалим обратно. Така, събрахме багажа. На 16 август сутринта. И последните 3 часа ни чака долу до селото. И край на изкачването. След 40 минути ходене слизаме на пост 2. На височина 1500 метра. Тук са спали баяната. Накрая, след 3 часа ходене, третия ден сутринта, по сянка, пристигнахме в Санаро. Селището от север на вулкана. Ринджани, които качихме на ден. Ринджани е висок 3700 и нещо, а Санаро 600 метра. Северното подножие и началото на повечето прекори. Половина до центъра на селище Орени.
група. Беше от двама испанци, двама холандци. Аз и Поле от против. Поле ме е тясно. Илиана от Валенсия. От това момче от Лави. Някакви са следи. Се радват на финала. Ние седим тук и си чакаме си обяда. Накрая същия ден след обед хванахме една лодка за острова Мено, един от трите на Гилис. Острова Гилис е част от Ломбок на около 2 до 5 км от сушата. Малки островчета, направени за туризъм. Минаваме покрай първи остров, Килиея. Втория или Мено. На Мено, Валя е тук вече и ни чака. Сигурно се оженил. Са на Гили Мено. Другия ден сме тръгнали към плажа. 17 август. Мюсулмански. Изцяло туристически. Издърза се от барчета и хотелчета Бунгала. Плажове и коралови рифове. За 2-3 часа пеша цели. Фантазия са тук плажовете. Фантазия. Единствено, че течението е доста силно, примерно до съседния остров не мога да се плува, ще отнесе. Пробвах го вече течението, ще ме отнесе. Реших да обиколя острова. Един какво става, събрах малко корали. Съседния остров, Гили и Траванган. Най-големи от трите ги. Интересно, кафе на брега. Съм точно в противоположната страна на Мено и насреща се вижда големия остров Траванган. Продължавам обиколката на острова по часовниковата стрелка, да видя къде какво още е. Морали съм събрал, еки. За да запазят наследството. Са малките костелочета. Или Мело. Тъпка и сме лодката с обърна. Решим къде стоите ти са място. 3 часа по-късно сме вече на големия кораб минава. Отиваме от Ломбок, отиваме към Бали. Около 5 часа е пристанището на Ломбок до Бали. Се ласкаме още 5 часа до Бали, оттам Валио ще наеме скутер и ще качвам сам вулкан. На другата сутрин, 19 август, тръгвам да изкачвам този вулкан. Агунг, най-високия на Бали. В облаци и в дъжд. Нищо, поне гледките са чудесни. С огромни площи, ризови тераси се минава нагоре към вулкана.
пейзажа е все едно си в Непал. Ето с това моторче пътувам. С моторчето стигнах до около 1500 метра в основата на вулкана Агунг, който добре се вижда отзад, горе някъде му е кратера. А тук в неговата основа е едноименен Пура Агунг, свещен хинду храм. Двора на главния храм. Нагоре джунглата скачването е безмилостно. Екваториална гора. Ето. Кой е наоколо. Ума с маймуни около мен. Мъглата остана ниско под мен. Джунглата също остана под мен. От тук нагоре е чисто. Остават ми около час и нещо до върха. До тук минах 2/3 от пътя. Си остава част от багажа. Тая цепнатина да не мъкна. Още около 40 минути по кратерния ръб. Оказва се, че не съм сам в планината. Ето. Един съпътник. Макар и не от човешки вид. Много силно слънцето е. Айде, още 20 минути останаха. Мисля, че е тия скали, като ги изкатера и ще се оформи гледка към кратерния ръб. Е било то 20 минути, било то 5 минути. Излизам на кратерния ръб. Вулкана Агунг изригва за последен път 1963 година и се счита, че са отнети голяма част от височината му при взрива. Его дъното на кратера. Пушек няма, миризма няма. Кратерният ръб е доста голям. Изглежда ми около 7-800 метра в диаметър. Тук е построена една малка хинду светиня. А далеч, далеч хоризонта на другия остров е Ринджани, тоя връх, дето преди няколко дена качихме. Да ти кажа ли, ако паднеш тука, какво ни мой? Ни мой си видиш. Пак кратер. Под мен е цели остров Бали. Това на облаци. Плътна маса облаци. Плажа. Влязах до мъглата. От тук имам около 1 час слизане. Урвата е бая стръмна. Но ме кари най-стръмната пътека от всички вулкани до сега. Този вулкан е просто смешно лесен в сравнение с предишните два. На Ява и на Ломбок. Като слязах от вулкана, час по-късно се пренесах в един от най- важните основни храмове на хиндуизма в Бали. Бали въобще целият остров е хинду религия. Храма се казва Урабасаки. Той е на височина 1000 метра над морска и е също в основата на вулкана малко по-встрани от изкачването. Главния храм. Урабасаки. Много интересно. Много, много интересно. Go inside. Not illegal here, yes? Yeah? Don't give me
шеф. Лек се от 23 храма. Кавам храма, аз просто тази хиндо реликва не съм виждал. Това е най-високо разположение храм от всички. Храма. Още час по-късно слязах в долината на Бали. Намираме се в древния град Самарапура. Стара столица на Бали, още от преди колониалното време на холандците. Времето на кралета тук, 1710 година. Този монумент е стъбен, разбира се, павилиона на правосъдието. Тук са се гледали разни спорни въпроси, когато на ниво на селото не са били да се решат. Чудесен изглед от западния павилион към съдебната палата. А да влезем в този павилион. Стига писк по тавана. Буквално целият вътрешен скат на покрива изрисува. Древен монумент в Самарапура е Папотан Клунгунг. Следващия храм Пула Лейк. Много стар, на брега на морето. Чук тук започва някаква пещера, 19 км дълга, пълна с прилипи и излизала горе чак на вулкана Пурабесек. Разбира се, това е легенда. Може би има пещера, но не е такава. Ето има по-съща пещера. Прилипите. Това е по-жадна път. Целия таван е скрилипите. Което има. Това е вряд ли трябва силна. Плашна бани. Вечерия пясък. Седнахме малко крипът на ресторанче. За нещо като късен обяд. Че още 30 км е до хотела. Умолително с това моторче. Клонение. Пред бога на морето явно. Бога на морето трябва да е Посейдон. Още един храм. По-малък хинду в Паданбай. Това е градчето, където живеем вече две нощи на Бали. Това е фестивал? Скара фестивал? Да, темпъл. Какво хубаво плаще. Само на 2 км от селото. Синята лагуна се казва.
този океан да те стане да влезеш на някакви интересни острови там. Не го накара докъде го докарахме. Плажа в Кота. Това е... Кота е основният курортен комплекс в Бали. Там, където всички псевдогазари на света ходят. Всъщност 7 курорта са свързани един с друг. Най-южно е летището и после 7 курорта на север един след друг с плажна пясъчна ивица около 10 км. Днеска самолета ни е към 2:30. Дойдохме тук рано сутринта да ходим по плажа. Има много сърфисти. Всеки си чака вълната. Следващия ден, 21 август, вече сме на остров Борнео, гущето от Кота Канибало. Измина 90 км нагоре в планината и ни остави в основата паркинга пред входа на националния парк планината Канибало. След такса вход тръгвам за изкачване и на този връх. Това е 4090 метра нещо. Това е офиса на парк рейнджерите. И поглед от тук към планината. Височината на входа на парка е малко под 2000 метра. Върха е висок около 4,90. Ето как изглежда връх Канибало. 2 км нагоре. Има 4-5 частни хижи по пътя, които са по $150 нощувката. И е абсурд да спа там. Така че ще искам разрешение за утре за еднодневно изкачване. В комплекс с магазинче, визитър център, резервационен комплекс за хижите и вътрешен транспорт. От тук нагоре продължава около 4 км път. Плаща се за $3-4 едно автобусче и то те закарва от това място, където сме на 1900 метра. До 2100, някъде е в основата на уния хълмове и оттам се тръгва вече пеша да се върви до върха. Ето тук се вижда няколкото върха на Маунт Канибало. Най-високият е 4095 метра. И никак не изглеждат много лести. Тук е направена най-високата Виа Ферата на света. Нещата. Хода на парка 1564. Си мисля, че е по-високо, но се върви с транспорт. И някъде около 4-я километър свършва пътя на тази височина 2700 метра. И оттам до върха има няколко хижи по пътя. Ето ги през 50-100 метра хижи, като последната е на 3668. И следват върховете, най-високи от всичките, на планината Канибало е 4090 метра. Изкачването с такси от хода на парка, който се намира на 1500-1800, края на пътя са 4 км. Всичко това ще транспорт за 10 часа и нещо. 7 часа сутринта, 22 август. На Египет тръгнахме. Цялата схема струва около $100. Пътеката около 5 часа до върха. Изкачването. Фантастична пътека. С буклуджийски корчета, с мостчета, с питейна вода по пътя. Пътеката е чудесна. Всички наклони са в такива стълби. Първият заслон след почти 1 км ходене. Кандис на 1981 метра. Следва Тубан.
следващата беседка, Лубах. Тук сме на височина 2080 метра. Имаме още 2000 до върха. На заслоните са обикновено имена на растения и на дървета. Парк. На всеки половин километър има означение на разстоянието и височината. Общо до върха са 8 км и половина. Всеки 500 метра знаеш колко ти остават. Ще е заслон, след 2 км и половина. Още две мацки са вълкнали да покачват за ден. Ето къде сме. Час и 15 минути от тръгването. Моя гид. Че ме заедно. Слона Монпелинг. Его как е всяко заслонче. С туалетна ивка. Първата хижа по пътя. Лаянг Лаянг. На височина 2702 метра. Тук сме на четвъртия километър. Ето нагоре следващата хижа. Other climbers. Вече от върха слизащи катерачи. Японския електротехник слиза от върха. Казва се, а толкова го нема. За слънчето вело са. 5 км, 5 половина тук е пещерата, която първопокорителите на това върх са използвали за подслон. Лабарите на 6 км. От тук от 3000 метра височина се открива чудесна гледка към няколкото скални върха на Канибало. Тези игли са 7-8 на брой, са всички над 4000 метра високи. Рода на Донови гори. Фантастично красива е джунглата. Екваториален рейнфорест. Гледай долу на майната си. Ей си вижда селото. Селото. Обише, обише. Кери, тайърт, няма прошка. На това място, на около 3300 височина, има 4-5 хижи. И пътят към върха. Ето, пристигаме в хижата. Струва $170 да спиш тук. Мамицата им мръсна, затова тичам за един ден като идиот. Аз долу в лоджите на хона на парка спах за 10. Хижата има чудесен ресторант. Снимки въобще правена и модерна и ретро. Тук си е направо един чудесен планински хотел с хубав ресторант. Седнал съм в Алпите. Вода е безплатна питейна вода. Тук сме на 3500. Започва въже през скалите, което води до горната хижа. Ето по този траверс. Моя водач, 40 годишен малец. После въжето продължава в обратна посока, наляво през скалите и някъде горе хижата. Ние не го ползваме това въже, защото е сухо, но при мокро време не е излишно. Общата му дължина е около 150 метра. Добре се вижда под нас комплекса Лабан Рита. Ето я, цялата пътека също. Следваща антените. Там долу до входа на парк. Още дъже. Въжето свършва. Зад тия храсти и хижите се вижда. Добре пътеката е оная бялата серпентина. И върха е някъде отзад, зад този ръб. Склоновете на Маунт Канибал. Его въжето надолу. Както казах, около 150, може би 200 метра дълго. Нужно е въже само при мокро време. Може при сухо, както е сега. Спокойно се ходи на приеме. Не тича, я се държа за въжето. И ето е там. И хижата на височина 3600. Хижата километричния знак 7. До върха има 1,700 метра. От мен изглежда толкова стръмно. А Господ ми даде перфектно време. Предишните няколко дена бяха силни дъждове. Тук. Сутринта като станах също беше облачно.
това синьо небе се появи преди един час. Разбира се, подарък за мен. Без съмнение. Another runner is coming great over you. If you sleep even in this hall, it's $150. Гледай фискални кули. На таз ум да ти зайде. За слалом на 3670 метра. Интересно, че нагоре въжето продължава. Но за нищо, само да ти маркира пътя. Hey, going up, up, up. Като наказани сме. Страшни глина около. 15 минути по-късно. Ето къде сме. Остават километри 200 до върха и още 290 метра по височина. Влизаме в амфитеатъра. Макар и почти равно тук, въжето продължава. Съседство иглите, както казах, още 7-8 на брой наоколо, с всичките над 4000 метра. Това въже не спира. Тук половин километър само въже, по нищото. Там нагоре един маратонец пред нас, Бърчанче. 3870. Още главния върх не се е видял, вижда се по вършито. Бърчанчето маратонеца. Един от самотните. Вършия вече остава по нас. Вече му се види края. 8 км, 3930 метра и от тук се появи гледката към върха. То върха е на 700 метра, то е един хуй място. Даже по моя няма и толкова. Още 150 метра по височина. Хуй да те върта, че го изкараш. 100 метра под най-високата точка. 4000. 200 линейни метра. 70 по вертикал. Втория по височина връх, вляво западно от него, 10 метра по-високо, по-нисък, доста по-труден. Се откри перфектна панорама към амфитеатъра. Айде, последните метри. Още 10 метра. От тук, от най-високата точка на Борнео, и всичко, що е на юг и на изток от Хималайте. Lowest peak. Най-висока планина на Канибала. 4500 метра. Пълно панорама. И съзрецание на околните игли. Също 4000. 20-30 метра. Иначе пейзажът е много красив, а времето беше подарък от уния моите там горе. В върха окачихме точно за 5 часа. 7:30 тръгнахме от 1500 метра от входа на парка. На върха бяхме 12:30. Сега сме тук долу на горната хижа на 3650. 1 часа е. До 3 часа се надявам да слеземе. И кадър от кота Канибал. Отправната точка на всички екскурзии в провинция Сабах. Посреща срещу Кота Канибало. Залива има 5 острова, които са национален парк. Отиваме към един от тях. Те отправят островчета, но Лутика е едно. Този е най-големия, който се пуска. Този остров пак е Мамутик. Този отпред е Соло. Мамукан е този големия. Най-малкият. Мамукан от петте острова е втория по големина. След Гая.
Той е може би най-популярният остров след местните екскурзианти. Чудно ми е дали има Big White в тия води, а? Всички острови първите впечатления са този. Сигурно доколко ще могат да се видят рибките. Не ми виждат, са на екрана се виждат. Но хищниците отдолу не знам дали се виждат. Има някои, които се виждат, големите отдолу. Айде още някакви пристигат. Много е яко на този остров. Много ми харесва. Поля, кой се зарцава там? Не, много е убаво тук, бе. И не ми се тръгва. Че чакаме в 1 часа нашата лодка да дойде да ни закара на други остров. Да видим там дали е така. Отиваме на други остров. И това остров, че никак не е далече от големия остров, само че не знам дали стия лодки трябва да се плува. И този остров се оказа голяма фантазия. Рибите бяха много интересни. Много цветни, пъстри, разнообразни. Тези води са като един огромен аквариум. Се прибираме към брега. Ден, 24 август. Екскурзията продължава с разглеждане забележителностите на Кота Канибало. Туристическата група идва да се наслади на тази нова голяма джемия, строена 70-те години. Туристите чуго носят този багаж, джемията ли ще взривяват? Туристите са впечатлени от гледката.